Здравейте, кълпазани! Нещо съвсем кратичко. На тези избори се случиха няколко много важни неща. Изборите от октомври 2024 година. Преди вота имаше данни за чадър над купуването на гласове. Избиратели се купуваха много по-организирано. Разни хора докладваха това, защото е напълно противозаконно. И се оказаха безработни. Други хора в избирателни комисии попълваха бюлетини пред камерите. След това обясняваха как ние не виждаме правилно. Граждански организации организираха протести. Поискахме касиране на изборите. Но всички политици мълчат. Всички. Мълчи президента, който по Конституция трябва да организира честни и прозрачни избори. Мълчат герберчета, пепенца, БСП-та, копейки, чалгари, ножлета и естествено всичките ДПС-та. Мълчат. Дума не обелват. Защо? Правят си една много тънка сметка. Ако изборите се касират, проведат се наново и влезне още една партия, те ще имат по-малко депутати. А те искат да са в парламента. Всичките. Какво искам да кажа? На тези избори всички, президенти, политици казаха: склонни сме да си затворим очите. Ще пренебрегнем закона. Честните избори не са ни толкова важни, стига да сме във властта. Ех, тази баница! Нека уточним нещо. Не подкрепям и Велинката изобщо. Не само защото шкембе патриотизма ме отвращава и финансовите пирамиди са незаконни. Сигурен съм, че ако беше влезнал, щеше да си трае като всички останали. Проблема е, че на тези избори се хлъзнахме към диктатурата. При това много рязко. На тези избори мафията поиска официално да е на власт, а не да управлява оценките. На тези избори те заявиха: вашият глас вече няма никакво значение. Ние ще контролираме изборите изцяло. Запомнете тези избори, октомври 2024 година. Тези избори бяха пълна порнография. На тези избори мафията официално превзе държавата. Октомври 24 демокрацията умря и станахме диктатура. Хайде със здраве!